Добро утро, Бургас, на 27 март. Всъщност пропуснах да отбележа, че това е Деня на театъра. Честит празник на всички актьори и на хората, които обичат театъра, които просто като зрители, като публика влизат в театъра с респект и любов. Тази сутрин обаче ще си говорим за актуалните проблеми на Бургас. 8 проблема на Бургас иска да посочи анализ от проучване на територията на Бургас в периода 1 март до 20 март. Гражданско движение днес. И сега в студиото, тук Добро утро, Бургас, е Иван Киров, който вече е областен координатор на движение днес. Добро утро! Нека започнем с едно представяне на проучването. По какъв начин се провежда и защо точно 8 проблема? Значи, движението като цяло има инициатива на територията на цялата страна да проведе проучване във всяка една област и във всеки един общински център с цел намиране и оповестяване на най-наболелите проблеми, които са в този период от време. Разбира се, движение днес, след като оповести информацията, ще е предоставена на всички кметове, на всички областни управители. В същото време ще бъде предоставяне на по-горно ниво в иерархията на властта. До този момент какво се е случило? До този момент движението оповести анализите миналата седмица в петък от извършената анкета на територията на град Бургас. Говоря за структурата на движение днес в Бургас. Поставихме 8 проблема, т.е. не ги поставихме, поставиха ги гражданите, защото идвайки при нас, когато се жалват за определен проблем, те казват, нали, не е само проблема, който искам да решава от лично естество, искам да решава проблемите, които са от регионално естество. Разбира се, това не са един или два проблема. И не напразно ние категоризирахме проблемите по тяхната наболялост според гражданите и затова на първо място сложихме според извадките, т.е. гражданите поставиха безработица, защото тя наистина като фактор е много така с лошо влияние върху всяко едно семейство първо, върху всяко едно общество. В края на крещата, виждайки нарастването на безработицата всеки ден, виждаме, че и положението на хората се усложнява. В смисъл, покупателната им способност спада много повече. Сами виждате, че в бюрото по труда всеки ден се регистрират между 30 и 40 човека, което никак не е хубаво и не говори добре за държавата. На второ място гражданите поставиха паркирането в синята зона. Също един масов проблем във всички големи градове в страната. Да, повечето от кметовете на територията на България казват, да, това са европейски правила, които се налагат навсякъде. Нищо лошо няма в това, но при положение, че България не получава европейски заплати. Пак стигаме до един и същ проблем. И това отново бърка в джоба на всеки един граждан. Защото поставянето на синя зона или платено място за паркиране в централна градска част не дава алтернатива на гражданите съгласно Конституцията за друго място на паркиране. От едно място платено на друго място платено не е алтернатива за гражданите. Инициативата на движение днес за миналата година беше поставена пред кмета на град Бургас с цел оптимизация на синята зона. Искахме да бъде направена една комисия между нас и между общината с цел да се оптимизира синята зона и да се даде възможност на гражданите да имат право на избор. Но до този момент ние не сме получили адекватен отговор от страна на кмета. Надяваме се в рамките на следващите 30 на дена да получим адекватен отговор. Разбира се, на трето място гражданите поставяха формирането на местни данъци и такси, предвид на това, че те нарастват, а гражданите обедняват и реално не знаят как се формира една такса, защо се плаща тази такса и основанието за нейното плащане. На четвърто място поставяха здравеопазването, защото сами виждате, че за близо 3 години 3 пъти се сменя един здравен министър, но реално реформа в здравната система няма. Реално условията в болниците, говоря за държавните болници, са много лоши. И се влошават. Да не говорим, че качеството на здравното обслужване е под всякаква критика, съгласно нашето виждане и оплакването на хората, които споделяте с нас ежедневно. Смятаме, че има възможност проблемите са безкрайни, лекарите си заминават от страната, което ще ескалира качествените кадри в интерес на истината поради лошото заплащане в България не остават в България или се насочат в частните клиники. На пето място е поставена обществения ред и сигурността, предполагайки неуредиците, които са възникнали в рамките на територията на града.
Посочва ли се конкретно какви точно По аспекти? принцип, хората казват, тъй като обществен ред и сигурност е общинска структура, за едни тя е майка, за другия мащика. В смисъл такъв... Тоест избирателно се действа, така ли? Това е виждането на хората. Да. Казва, че избирателно се действа по един или по друг проблем. По същия начин се действа и със синята зона. При репатрирането на автомобилите или при слагането на скобите, повечето хора виждат, че скъпите автомобили, на тях не им се обръща такова внимание, каквото се обръща примерно на по-евтините автомобили. Има един вид, има някои по-тъмно сини, нали? За едни има синя зона, обаче има някои по-тъмно Да, сини. има една селекция така, която не знам на какъв принцип е основана, но тя действа и хората го виждат ежедневно. Друг е въпросът, примерно с тази синя зона, че тя е в разрез с правилник за движение по пътищата. По-голямата си част. Да. На шесто място поставяха образованието. По-специално беше проблема с приемането на децата в детските градини, което е факт, че има проблем там, независимо от това, че се откриват нови детски градини. Парадоксът е, че в училищата пък няма достатъчно ученици. Искат гражданите да се даде по-голяма възможност за избиране. В смисъл такъв, когато един родител иска да бъде едно дете в определена детска градина, то да бъде там, защото удобствата, които предлага примерно това учебно заведение, са по-добри, примерно близост на живеене, по-добра комуникация. Тоест да се променят критериите, защото пък явно няма как да се избират свободно. Оказа се, тук и при гостуването на заместник кмета Йорданка Ананиева или от дирекция образование при въвеждането на електронния регистър, защото вече децата ще бъдат приемани чрез електронен регистър в детските заведения, оказва се, че повечето родители избират определени детски градини, искат всички деца там да влязат, така че невъзможно е явно на пълен избор. Да, говоря за тези, които искат промяна на критериите. Да. Говоря за тези, които искат детската градина да е близко до местото на живеене. Значи повече са така ориентирани. Да. Лошото е това, което прие Общинския съвет от тази година, да се плаща една такса от 18 лева, независимо от това дали детето на градина или не е градина, което не е правилно, защото в един хотел, когато влезеш, си плащаш, за да спиш. Не си плащаш, за да не си в хотела. Това е нормално, т.е. плащат за нещо, което реално не се употребява и не е направено допитване до гражданите. В край на кращата виждаме, че в рамките на последните 4-5 години Общинския съвет взима решения, които са на гърба на гражданите, без да се прави допитване. За нас това нещо не е правилно. Особено, що се касае до децата, пък това е много болезнено. Те са свързани с нещата. Говоря като цяло, защото трябваше да се допитват хората, преди да се вземе такова решение. В край на кращата се бърка в джоба на хората. И е редно да бъдат питани хората. Разбира се, проблемите не са само в това. Сами знаете, че образованието като закон дава възможност за избор на няколко учебни програми, което означава, че едно дете, ако учи в една учебна програма и е навлязло в нея, след определен период от време се наложи да се премести в друго учебно заведение, то почва да учи под съвсем друга учебна програма, което натоварва учениците. Да не говорим, че преди 24-5 години учениците са били примерно с 5 кг учебници и помагала. В момента те са 10-15 кг. Реално погледнато не се е подобрило качеството на образование. Не получават повече образование. Да, не получават повече образование. И затова допълнително затормозяване на учениците води до ред други неща. Тоест, примерно, материала колкото е повече и по-различен, той става се по-безинтересен, защото преподаването не е толкова ангажиращо, т.е. самите ученици казват, да, ние искаме да влезем да учим, но материал искаме да бъде за нас интересен, т.е. да бъде преподаден по начин, по който да бъде хем разбран, хем да бъде интересен, да задържи учениците в училище, да даде наистина качествено обучение на учениците и те да се гордеят с това, че са завършили на добро образование в България, както е било. Не напразно се говори напоследък и за така наречения закон за детето. През комунизма, извинявам, че се връщам толкова назаде, правилата бяха железни, не бяха кой знае какви правата на децата, но по сметка да престъпността беше много ниска. В последните 22 години даваме много права, много правомощия, следим за всички изпълнения на законовите разпоредби, не само в България и в Европейския съюз, и говоря за международните. В същото време обаче детската престъпност нараства. Според нас дадената свобода вече отива на свободия.
Така ли? Това ли е всъщност и позицията на хората, допитани това, в което анкетата? хората казват, нали, тогава беше едно, имаше наказание, изпазваха се тези наказания. Беше Добре, страх. те от кого го очакват това нещо? В крайна сметка, то до голяма степен зависи от самите родители. По-скоро незаинтересованост на родителите или липса на възможност. Те очакват училището и така, някой друг да свърши тази работа. Погледнато реално, борбата за оцеляване в ежедневието дава на преден план финансовото оцеляване, отколкото възпитанието. Наистина това е разбираемо за съвременните условия в България. Учим се да бъдем като европейците, но примерно един стрес в една Европа е в пъти по-малко, колкото в една България. Там човек е сигурен за работата си, знае какво получава всеки месец, знае как да се разпредели средствата, знае при определени нарушения какви са наказанията, не се променят непрекъснато законите, т.е. едната година да е с едни възможности за закона, следващата година да други възможности за закона. И там са създадени традиции, които са близо 100 години, примерно на Англия или на Австралия. Има 100-150 годишни закони, които не са променени. И хората ги знаят много добре. Докато в България се ми вижда, че почти всеки месец се променя някакъв закон, защото той не е бил направен както трябва. Както трябва означава според интересите на определени депутати. Модерната думичка е лобизма. На последно място бургазли поставят инфраструктурата. Не е тайна, че Бургас, колкото и да има неасфалтирани улици поради липса на средства, инфраструктурно като входни и изходни артерии. И като сравнение с други градове в страната. Е много добре направен. В нетърпение бургазли очакват пускането на така наречената детелина, която на кръстовище заменя Рудника за Созопол, което ще облегчи в пътя трафика с туристите, особено лятно време. Но ще остане един друг проблем, който е на входа. Говоря за входа, който е до Химическия институт. Там ще се получи една етапа, защото на изхода ще има възможност да излезат, но при влизането ще бъде малко по-трудно. Предполагаме, че общината има там някакво решение и варианти, но кога ще станат, разбира се, всичко предосредства. Но пък там, нали, в крайна сметка се разчита, че е само временно и е някакъв период, колкото докато се... Това, което искахме ни да наблегнем като движение гражданско за това, че си оповестяваме проблемите на хората в публичния характер, да бъдат така добри всички институции, говоря държавни и общински, да проявят благоразумието, да водят диалог с неправителствените организации, само с една единствена цел да се облегчи положението на гражданите в Бургас. Това капсулиране, което се е получило в момента от страна на община и от страна на държава, и мислейки си, че те могат да решат проблема едностранно, знаейки за всичко, води до много негативни последици и реакции. Виждате какво се случва, примерно в държавата в последните 10 дена. Говоря за мините, говоря за ломовниковия комбинат в Кърджали. Според нас в стремежа се да промени част от законите в по-добро за българите, се е получило едно разминаване или едно недоглеждане с това, което реално се случва в момента в България. Разбира се, ние бяхме недоволни от гледна точка на това, че когато дойдоха управляващите на власт 2009 година, намалиха глобите в частта си за инспекцията на труда, т.е. при проверка на трудоуправните характери. В момента това намаляне на глобите вече рефлектира върху целия народ, защото... Наистина крещящо рефлектира, защото за такива нарушения просто по света не се е чувало. То нарушение има по света, обаче там нарушенията, всеки един, който си позволи да направи такова нарушение, му излиза твърде солено. И затова малко хора си позволяват, и то в такава степен. Да, вижте сега, във всяка една държавна институция, това, което виждаме ни, избирателно се правят проверки и наказания. Въпросът не стои само в проверките в наказанията. Въпросът стои в това, че законодателството в момента не позволява по-драстични мерки, за да могат да бъдат решени проблемите. Това са смешни глоби за този вид бизнес, за този ранг милиардери, които печелят... Ние не сме против това някой да печели пари. Никой не е против това. Ние сме против това да не се спазва... Ние сме против това стотици хора да стоят гладни и да спрат децата си от училище в 21 век в една европейска държава. Мисля, че безхаберието на обществото го е допуснало това нещо. Не е еднолично допуснато. Разбира се, ние от наша страна движение... И точно тези безумни закони, ето намалението на глобите, което е... Не е само това, защото ние движение днес по принцип подкрепяме всяка една
промяна в законодателството с цел затягане на, как да кажа по-меко, трудоправните въпроси. Какво означава това? Примерно последното, което беше пуснато в общественото полезрение за промяна в наказателно-процесуалния кодекс в частта за неплащане на осигуровките, за неплащане на заплатите, след като го има в една Америка, го има в една Франция, го има в една Германия. Тоест не е прецедент. Не сме го измислили. Да, няма, топлата вода не откриваме. Да. Това нещо може да се случи и тук, защото съгласете се, че един работодател, когато застане пред хората и каза няма пари, а в същото време хората работят, някак си не звучи сериозно. В същото време работодател е започнал да инвестира в първо, във второ, в трето място, без да направи елементарна преценка дали е в състояние да издържа това, което в момента е подвластно на него. И оттам нататък страдат всички тези, които са работници или служители. Не знам какви са тези институции, които допускат това са само държави. Контролирането на трудоправните процеси става от държавата. Било то от съд, било то от прокуратура, било то от инспекция на труда, да не говоря за условията на труд, които се контролират от много други държавни институции. Виждаме, че в тези държавни институции държавата налива много средства под формата на бюджети. Дали реално тези институции наистина успяват да оправдаят виждането на хората, т.е. да се получи някаква сигурност в обществото, според нас до този момент може би има около 50% покриване. Останалите 50% дали е поради недостиг на средства, дали е поради недостиг на хора, няма как да се покрият останалите неща. Виждате, че примерно една инспекция на труда с своите 20 на човека на територията на град Бургас и община Бургас, няма как да свари, да диша на всеки във врата, защото българина не го ли притискаш. Няма контролиране, той не го ли притискаш, защото с контролиране стане. Не го ли притискаш, той няма как да погледне в случая, че има много нарушения и да може да се оправя по малко нарушенията. Разбира се, безопасните условия на труд, край на кращата изискват и средства, но когато се сложиш главата в торбата и искаш да развиваш някакъв бизнес, би трябвало да погледнеш всички рискови, т.е. не само положителните части, но ще има и негативни. Разбира се, законодателството в тази част не се променя толкова бързо, колкото в другите части. Мисля, че всеки един работодател, който иска да има колкото се може по-малко проблеми с институциите, би направил всичко възможно да може неговия персонал да се чувства добре. Разбира се, няма такъв работодател, който да бъде в идеално състояние. И е невъзможно да бъде, но да има поне по-човешки. Социалният министър дори каза ми, след като не може да плаща на тези хора да ги изпрати в бюрото по труда, но той не ги освобождава и ги експлоатира. Това не знам в кои черни векове на робството не знам къде ни връща. По-скоро ние гражданите наблюдаваме едно прехвърляне на отговорности между едно министерство и друго министерство, защото от една страна... това пък е друг въпрос, че министъра си говори и си прави популизъм в момента. За нас е по-важно защо определени фирми, не плащайки работни заплати в период повече от месец, не са обект на проверки от страна на данъчните служби. Къде отиват парите? Фирмата работи, защо не се плаща? Също така искаме това е проблема, защо този министър, който сега се прави на толкова загрижен и говори така популистки, всъщност е допуснал да се случи всичко това и къде са били институции. Аз затова казах, че прехвърлянето на отговорности между Министерството на финансите, Министерството на регионалното развитие, Министерството на труда и социалната политика... Явно е добре разиграна игра. Тая игра може би се играе 22 години. Значи не мога да кажа, че това е приоритет на управляващия в момента. Това е игра, която може би е наследена с тия 22 години, които вече е станал традиция. Разбира се, трябва да има воля не само да се промени правилника за движение по пътищата и солените глоби, които са за гражданите, би трябвало навсякъде. Вижте, чакането е до определен период от време. Търпението на българина е показало с историческите факти, че не е вечно. Не знам, все го говорим, че не било вечно, ама то си продължава. Аз, честно казвам, не вярвам вече в тези думи. 500 години била България под турско робство, но все пак се е събрала. Коментирахме в началото на разговора за това, че за този рекорден скок на тока, водещи заглавия националните вестници, които ще погледнем след малко. Рекордната цена на тока по принцип не идва точно от целият. И ти коментира, че едва ли не е нормално това нещо. Би трябвало да се качи тока, защото така е в цяла Европа. Не е много нормално, защото
повишаването на цените на енергоносителите означава, че България не е в състояние да направи алтернативни доставчици на гориво. Но на практика не е така, защото ние като гражданско движение подехме инициативата преди около 20 на дена да оповестяваме всяко едно изобретение, което е в полза на гражданите. Да, и стигаме тук до другата ви... Да, инициатива на движението. Значи движение днес първо инициира това на територията на град Бургас и на област Бургас да оповести всяко едно изобретение, което е в полза на гражданите. Разбира се, в рамките на 20 дена дадахме първи резултат. Намерихме изобретение, което е енергоносител, т.е. нов източник на енергия, на електрическа енергия. В сферата на фантастиката направо ми звучи това, затова моля те с няколко думи просто да обясниш за какво става дума. Не точно в сферата на фантастиката, защото това е идея на човек преди 14 години, е станала възможна за реализация преди около 3 години. Става въпрос за един буй, който се слага на около 400 метра навътре в морето. Изисква се минимални вълни от 25 до 30 см, за да може да произвежда електрическа енергия. Тоест, такова вълнение, което почти винаги има. То е постоянното вълнение. На 400 метра навътре това е постоянно вълнение. Да. Това е непрекъснат източник. Да, на практика е непрекъснат източник. Единственото нещо, което може, примерно, да го повреди е да се скъса, примерно, така речената котва или, примерно, в случай на работа дълго време, да има по някакво износване. Едно такова съоръжение по себестойност излиза за около 35 000 лева, което за нас е почти без пари. Почти нищо, да. Това, което произвежда, може да електроенергия. При положение, че това изобретение е направено само за Черно море, съобразявайки се с нивото на вълните, мислим, че всяка една организация от търговски тип, която е насочена предимно в сферата на енергетиката, има интерес да се стана, как го открихте този човек, къде живее? Съжаляваме, че той в момента не е добре със здравето, иначе той щеше да бъде тук тази сутрин. Човек има здравословни проблеми, живее на около 65-70 км извън територията на Бургас. Разбира се, всеки един потенциален инвеститор, който желая да се запознае с това изобретение, нека да се свърже с нас движение. С гражданско движение днес, т.е. вие ще поемете вече в ръцете си реализацията на... Ще го свържем с човека, да видим вече условията, които ще предложи определената фирма. Разбира се, тази наша инициатива не означава, че не само ще го оповестим, ние ще държим връзка между инвеститори и между инвестиращ, за да може това изобретение да види бял свят. Разбира се, въпросният човек, който е направил това изобретение, ще бъде много щастлив, защото първо България като страна... Нека кажем как се казва той, на колко години, в момента го държим в тайна, добре. В момента не искам да оповестявам такава лична информация. Да. За нас най-важното беше, че в България има хора, които мислят много динамично и... Има такива хора. Да, това ни е доброто. Много голяма перспектива и показват не само на целия български народ, но и показват на цял свят, че са генератори на свежи идеи и на новаторски дух с цел подобряване на живота. В края на краищата енергоносителите са с време на изчерпване. Те не са вечни. Примерно не е слънчева енергия, не е вятърна енергия. Да. И това отнема примерно определен период от време за този разработване. човек инженер ли е? Той в смисъл с такива открития ли се занимава или това е случайно откритие? Той човек е... Както стават хубавите неща в живота, случайно... И Архимед е открил така закона за притегляне. С ябълката. Да, с ябълката. Но искам да кажа, че не е само той човека, който прави изобретението на България. Да, и вашата идея е сега да ги намерите. Нашата идея като цяло е инициативата да обхване цялата държава, защото преди може би година и половина-две видяхме, че българин се опитва да разработи система за разделяне на водата на водород и кислород, така наречения браун газ. И да го използва за гориво. Въпросният Ерол Браун е българин. Само че през ония времена не му е обърнато внимание на изобретението и човек избяга в Австралия, в Щатите. Оказва се, че в България има хора, които искат да разработят системата за браун газ. В край на кращата браун газа не е нещо ново, при положение, че част от азиатския свят работи с така речения браун газ. Примерно една Южна Корея, примерно един Сингапур. На практика това е източник на вечен източник на енергия. Разбира се, там трябва да се направят различни вложения, за да могат да бъдат подобрени, могат да бъдат подобрени тези енергоносители.
Но преди около пак година и половина, не знам дали знаете, но друг българин оповести лекарство за борба, мисля, че беше с рак. Точно така, и то май тук в Бургас не беше в Бургас, но въпросният човек не му е обърнато пак внимание в България. Значи, България от страна на държавата допуска огромна грешка в това, че изтичат гениални решения. Изтичането на гениални решения от наша страна прави държавата слаба, прави икономиката ни слаба. А тези държави, които виждат нас, че имаме да обобщим всъщност, че точно това е причината на идеята на гражданско движение днес, да прихване, както се казва, като сателит, да прихванете тези хора, дето се казва беден човек, жив дявол, защото българина за това е толкова находчив, защото го притискат и го оставят на ръба на оцеляването, именно. И вашата идея е много интересна, аз ви поздравявам за това. Надявам се още много такива интересни изобретатели да намерите и да ги срещнем тук с хората в доброто Бургас. Като цяло, инициативата на движение днес не е едностранна и не е профилирана точно в определена посока. Ние като дейност защитаваме вече абсолютно всички пострадали на територията на град Бургас и област Бургас, независимо това в каква насока са, или от частен, или от фирмен характер. В същото време няма нищо лошо в това да дадем гласност и да оповестим опитите за подобряване на живота на хората. Точно така и можем да обобщим. Безработицата е най-тежкият проблем, посочен в анкетното проучване на гражданско движение днес в 8-те най-големи проблема на Бургас. Разбира се, това не е проблем само на Бургас, но пък е изключително показателен и симптоматичен за това какво най-много тормози българина. И всъщност за всички останали теми и проблеми, които посочихме с Иван Киров от гражданско движение днес, областния координатор на движението, те проистичат именно от тази безработица, защото, както казват европейците, не са ви високи цените, ами заплатите ви са ниски или пък въобще ги няма. Това е най-огромният проблем. С инициативите на гражданско движение днес, тук в студиото беше Иван Киров, областен координатор на гражданско движение днес. Останете с нас за срещата ви с джаз певицата Руд Колева, която ще бъде представена от Габриела Гоцкова.